Откъде мога да си закупя дрехи на най-добри цени? Всъщност в Америка имат адски много аутлети, както и някои от продуктите се произвеждат за Америка и са много по-евтини. Така че аутлети като Ross, CJ Maxx и всякакви останали аутлети са много добро място, на което може да намерите дрехи на изключително изгодна цена и почти два пъти по-евтини, отколкото в България.